Повода, по който сме ви събрали, е много тревожната ситуация с отпадъците в Столична община. Не става въпрос за администрацията, а става въпрос за тези отпадъци, които генерира Столичния град, които от години са сериозен проблем. Бомба, която беше заложена още по времето на по-предишния кмет Софиянски, която Бойко Борисов се ангажира да обезвреди, но на практика задълбочи кризата и по така най-общи оценки ние според мене сме пред опасност от ново балиране на Буклук. Предполагам, че това е ясно, но все пак аз искам да кажа, че това означава едни златни бали, които ще бъдат платени от джобовете на софиянци и парите от които голяма част ще отидат в различни чиновници, мафиоти, партии, вероятно и в предстоящите избори. И в момента има на площадката бали с буклуци, които преди години по договора беше 3,20 на бала се плащаше. Смятайте за десетки хиляди бали, колко струва една сума от 3,20 на месец. Доколкото знам, тази сума е така 2-3 пъти намалена, след като изтече периода, за който беше първоначалния договор. Но отново става въпрос за десетки хиляди левове месечно за хората, които разполагат с тези площадки. А ако трябва наново да балираме, то това ще означава ужасни загуби за софиянци. Само парите за досегашните бали вече са покрили един завод за буклук минимум, а може би и повече. От 1998 година до сега парите, които софиянци дават за обработка и събиране и обработка и извозване на отпадъци, са нараснали три пъти. При положение, че отпадъка по така експертни оценки е нараснал с 50%. Ние продължаваме да сме шампиони по най-висока такса смет, считано на тон отделен смет, считано също и на жител на града, дори ако приеме, че са 1 300 000. София продължава да е лидер. През настоящата година са отредени около 170 милиона лева за обработка и извозване на отпадъци. Очевидно, цитирам бившия кмет Бойко Борисов, от тези суми много е лапкано и папкано, в това число и от него самия. И очевидно, че за съжаление това е направено така, че да продължава. Не случайно, дори собствените решения с мнозинството на ГЕРБ, по които трябваше да бъде създадено общинско предприятие за сметоизвозване, за да се ограничи възможността за рекет от страна на частни фирми, естествено не е изпълнено. Не случайно прословутия завод за буклук, който беше открит строежа му преди 2 години и половина лично от тогавашния кмет и сегашен премиер, и той сега за летничката, не е започнал да работи. И нещо повече, не само че не е започнал да работи, той не е почнал да се строи, и все още открития тогава завод, строеж на завода, не е ясно с каква технология ще работи, кой ще го строи, в какви срокове ще стане. Въобще това е един голям балон, който всички ние в бъдеще ще плащаме. Еврокомисията, било защото там преобладават представители на Народната партия са мнозинство и ГЕРБ се води представител на Народната партия в България, се опита да помогне политически, като даде разрешение на нашото правителство и в частност на Столична община да започне изграждане на първия етап от проекта, без да е ясно какво ще става през втория етап. Тоест, самата Еврокомисия не е убедена, че завода, който ще се строи, е смислен, затова не е дала разрешение. Едва ли тя е виновна, по-скоро проектите са грандомански и неефективни.
Но, за да няма политически трусове, разреши на българите да почнат първия етап. Е, вчера си направихме труда да идеме до местността Садината, където е разрешено вече да се строи депото за неопасни отпадъци. Там няма забит един колец. След малко ще видите снимката, едно пусто поле. Месец и половина след разрешението. Смятайте с тия темпове, кога ще почне да се изпълнява този проект. И аз ги разбирам, господата от Столична община, защото по наредбите на Столична община една тоалетна да строиш, трябва да има табела да пише да е оградено и да пише кой го строи, какво строи, кога ще бъде завършен. Само, че те не знаят какво да напишат на табелката. Предполагам, това е причината още месец и половина след като им е дадено разрешение да не могат да я направят. Ние очакваме, че проблемите с отпадъците в София ще се задълбочават и не се заблуждавайте от относително така доброто поддържане на центъра на столицата и на част от районите, в които чистотата, можем да кажем, е добра, макар че на много висока цена и стойност. Съвсем сериозна опасността да има и санкции от Европейската комисия, защото те помагат, подпират до известна степен, но от един момент нататък вече тези в Европа, които дават парите, няма да са съгласни да финансират българите, които нищо не правят. Направихме си труда за два дена да обиколиме само част от столичните квартали. Без предварителна информация и установихме поне 10 нерегламентирани сметища, в които със сигурност има хиляди или десетки хиляди тонове боклук. Ако приемеме, че сме открили една пета или една десета, защото столицата е голяма, съвсем спокойно може да се каже, че десетките хиляди тонове боклук, с които се затрупва София, може би да са стотици хиляди. Особено ако се вземат предвид крайградските райони, където много-много не обикаляхме, защото са големи. Ние считаме, че общината целенасочено не санкционира нарушителите, които изхвърлят смет там, защото не може да им предложи алтернатива. И ако изчисти и събере тези смети, може да се окаже, че вече в депото в Суходол, вместо за още 6 месеца, няма и за 6 седмици време и место за други отпадъци. Затова столичната управа си затваря очите според нас и затова София се зарива с боклуци. Затова, ако си спомняте, преди известно време, когато предишно правителство се опита да помогне на София, воя беше много голям. Защото част от тези незаконни и нерегламентирани сметища бяха събрани и съответно извозени в Суходол. И Столична община, която има пълна информация за некадърността си и невъзможността да осигури друго сметище, естествено много се притесни и беше голям воя, защото друг се меси в работата на Столична община. Госпожа Фандъкова не е лош човек, но се надяваме, че след това подсещане от нашата пресконференция да не се наложи да сигнализираме до РИОСВ, защото по закон санкциите за такива нерегламентирани сметища и за кметове, които са допуснали те да бъдат, са в хиляди лева. Ние си изненадахме. Нали? Аз очаквах, че е 100, 200, 300 лева. Те обаче почват от над 1000 лева. Ако приеме, че има 10 сметища и Столична община не се справи, то означава, че госпожа Фандъкова заплатите си от последните месеци като кмет ще трябва да ги даде за санкции. Ако, разбира се, РИОСВ я санкционира, както прави с всички останали кметове в страната.